Мене удоволствие като гостени на град Баня да ви кажа добре дошли в това китно градче. За кой ли пореден път сме тук и времето винаги е с нас, слънчево, хубаво. Винаги е хубаво, да. Домакините са се постарали да създадат едни чудесни условия за провеждането на този изключително емоционален спортен празник. Вярвам, че и вие сте се подготвили за една честна, оспорвана битка, в която ще победят най-добре подготвените и най-смелите състезатели. До мен е кметът на град Баня, господин Емил Мартинчев, и за мен е удоволствие за пореден път да сме заедно. И ще имам честа да му дам микрофона след броени секунди да открие държавното първенство по акватлон 2015 година, град Баня. Преди да дам думата на господин Мартинчев, още един път искам да изкажа благодарността към домакините и по-специално към СБР град Баня, за това, че създадаха чудесни условия за провеждането на този красив спортен празник. И така, давам думата на господин Мартинчев да открие държавното първенство по акватлон 2015 година. Благодаря. Още веднъж добре дошли на всички състезатели, треньори и гости в този хубав слънчев ден. За мен е чест и удоволствие за пореден път да ви видя тук. Надявам се най-достойните и най-подготвените да победят. Успех на всички! Обявявам държавното първенство по акватлон 2015 година в град Баня за открито. Успех! По местата! Юра Ангелов, Александър Срънзов и Сочек от Борса Боков Плевен. Състезателят на спортен клуб София Александър Срънзов, следван от представителите на Борислав Доков, Иво Илиев и Злачев. Иван Цочев, който е при младежите. Срънзов и той при младежите. Айде по-бързо, бе! И така, започва дисциплината плуване. Да, сигурно. Ще види той. Това ще бъдат състезатели. Сами работят на Клуба Баня и Евгений Василев на Спортен клуб София. Хай, Евгений! Хай, Евгений! Ами имат... Евгений, как ми той? Дете страни си избираш, да? Так, да. Аз ще видиш как се пускат. Така, алче ми беше това. Ай, Марто!
Почти всички състезатели вече се отправят към басейна. Ще видите много внимателно да изброяват дистанцията. Трябва да направят всеки един състезател, трябва да направи предаци подготовки. 1000 метра. Малко известната, малко известна най-добре. Организира съпътстващи състезания за категория Юд. Деца родени на 13-14-15 години, като подобие на Балканското първенство, което се проведе миналата година. И малко стара дистанция 750-20 км. Имаме се проведе на 3-20 км. Затова моля всички да бъдем от страната.
Уважаеми зрители, намираме се на Държавното първенство по акватлон. Разговаряме с Емил Стойнев, председател на Федерацията по триатлон. Господин Стойнев, кажете какво се провежда тук, колко са участниците, откъде са? За пореден път Баня е домакин на Държавното първенство по акватлон, който спорт е в програмата на Българска федерация триатлон. Не е олимпийски, но е много интересен, много атрактивен. Децата плуват. И се радват. И се радват, да. Значи дисциплината е бягане, плуване, бягане. Домакините тук от Бане са създали прекрасни условия за провеждането на поредното състезание по акватлон тук. И много деца участват. Тъй като... Знаем ли колко? Ами над 200 деца участват. Триатлона включва плуване, колоездене и бягане. Тук сме изключили колоезденето и е малко по-лесно достъпно за децата и много деца, които не са добре с колоезденето, участват в акватлона. Разкажете ни, за кой пореден път се провежда това състезание? Аз мисля, че е било с прекъсвания през годините, нали? Не. Значи никога не сме имали прекъсване през годините тук. Редовно си провеждаме на минералния плаж държавните първенства по акватлон. Повече от 20 години се провежда тук. А това е само за деца? Няма професионални състезатели? Това е за всички възрастови групи. Има и, има и професионални състезатели, т.е. трудно е да се каже професионални, но има елитни състезатели, мъже, жени. Но основно децата са тук така водещата акцента. Да, водещия акцент на. Вие сте осигурили от федерацията наградите, предполагам. Значи федерацията осигурява цялата логистика на състезанието, която я виждате тук. Електроника, финална арка, съди и медалите за състезателите. А домакините са осигурили базата, басейна. Каква е останалата дейност на федерацията? Разкажете ни. Значи Българска федерация триатлон е много активна през 2015 година. В момента сме на второто държавно първенство по акватлон. Преди две седмици организирахме държавното първенство по дуатлон. Значи това е една друга разновидност на нашата дейност. Бягане, колоездене, бягане. Двете държавни първенства вече са в историята с днешното и след което ни предстои едно много отговорно състезание в Бургас, Европейска купа за мъже, жени, младежи, девойки и също така за деца до 15 години и за всички любители на спорта, които желаят да изпитат какво е това триатлон, да проверят силите си на 20 и 21 в град Бургас. В Европейската купа ще участват над 30 държави. Като има от Австралия, от Канада, от Америка, от далечните дестинации. Много сериозно и много хубаво състезание. Очакваме да се представим добре, за да може следващата година Бургас да бъде домакин на Европейско първенство 2016. Такъв е проектът, който имаме съвместно с община Бургас и Европейския съюз по триатлон. Успех ви пожелавам. Аз... Освен това, в понеделник нашите най-добри състезатели при мъжете и при жените, които си спечелиха квоти за първите европейски игри в Баку, ще участват на 13-ти и на 14-ти. Има два отговорни старта. На 13-ти са жените, на 14-ти са мъжете. Ще имат нашите зрители удоволствието да гледат директно по канал 1 на Българската национална телевизия на живо двата старта на мъжете и на жените. Аз искам да ви попитам, тъй като в последно време излизат все по-така тревожни проучвания, че българските деца са затлъстяли, не тренират, стоят пред компютрите, не се движат. А тук виждам едни прекрасни деца, които с радост участват в състезанията. Връщат ли се българските деца към спорта и към природосъобразния начин на живот? Какви са вашите наблюдения?
Значи нашата основна цел е да привлечеме децата към нашия спорт, защото нашия спорт е една чудесна форма да се избегнат тези аномалии при децата, особено в най-ранната им детска възраст. Вие сте абсолютно права, има много деца, които са с наднормено тегло, обездвижени. Просто самия начин на живот е такъв, за да се стигне до това състояние на децата. А занимавайки се с нашия спорт, те просто нямат никакъв шанс да изпаднат в такава ситуация. Много е динамичен, много е хубав спорта, включва три прекрасни спорта. Това са царицата на спортовете, леката атлетика, плуването, много масов и красив спорт и много полезен, също така и колезенето. Това са три циклични спорта, събрани в едно, които дават едно изключително функционално състояние на децата и ги правят действително Iron Kids, така железните деца, така е модно да се каже Iron Kids.